Владо Тричков, бат. Гледай за какво става въпрос. Пътя е чистак нов. Изцяло нова настилка. Направо няма една дупка. Само за рали да кара. Тъпото е да е, че не съм служил стойката и го държа и карам. Ама поне за тебе, батко Пепи, да видиш какъв е пътя. Чистак нов, бате. Чистак. Изцяло ново. Само на четвърта сега карам да е заради тебе. Ама те. Да мога да видиш пътя и ти. Това е Владо Тричков, дето беше мощно дупки. Мощно.